Da se ispravi vino da počne. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че и тази вечер ни събра на молитвено събрание, според Твоите обещания, молим и ти да бъдеш между нас, да бъдеш милостив към нас, защото си много милостив и много жълтив. Не идваме с нашите проблеми, грижи за нас, за нашите близки, за нашите брати и сестри, роднини, по плът и по дух, молим и те да погледнеш милостиво, като знаем, че си вездесъщ и всемогъщ. Ти знаеш всичко, но и можеш всичко. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Това, което за човеците е невъзможно, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Помилвай ни, прости ни, каквото съгрешихме, защото сме немощни човеци и се грешаваме волно или неволно, но Ти си много милостив и затова вярваме, че ни прощаваш всеки грех, всяка неправда и всяко беззаконие и помогни ни запред, за напред да се пазиме от греха, за да имаме дързост, когато идваме при Тебе да показваме нашите проблеми и нашите нужди. Ние продължаваме да викаме към Тебе за тия по-сериозни проблеми, които наши брати и сестри са представили пред Теб. Молим Те, Господи, за Яни от Бургас. Ето, неговата майка веднага е изгорила тия книги на Дан Браун. Изгорили са и тая фанелка с петолъчки, свърли са много неща. Молим Те също така да помилваш баща му на Яни и целият дом да бъде спасен, а не го отърви го от този дявол, който го мами и го лъжи. Господи, той се надява на Тебе, кръстене, уповава на Тебе. Молим Те за Йосиф, Господи, от Балчик. Той е Твой чадо, но лукавия го атакува с някакъв дух на ограбване на мислите, на памета, и ние Те молиме този дух да бъде свързан в името на Исус. Йосиф да бъде освободен, развързан и царен за слава Божия. Милост за целия му дом и целия му род. Молиме Те за Слави, Господи, помилвай го и цари го. Развържи го него и цари очите му и провести за работа на Руми, съпругата му. Милост за Сандра, това момиче му направи операция на мозъка, Господи, върни го от смъртта в живот. Отново и отново Те молим за Мариан от Ахелое. Благодарим и Ти за подобренията, благодарим и Ти за вехването на раните. Очакваме, Господи, сега да чуеме, че е станал от количката и се разхожда и слави името Ти. Милост за Петя, Господи, и цари окото и коляното, но най-вече душата и цари привлечи към себе си. Подари спасително покаяние, да Те приеме като верен приятел Исуса, за да бъде съвършено здрава и полезна за себе си и за семейството си и за обществото. Помилва и Здравка и нейния син Петър. Господи, освободи го от наркотиците. Милост за свещеник Димитър в Чикаго. Господи, помагай му да се закрепи църквата. Милост за Георги, който има болки в главата, и цари го и смили се за него. Господи, милост за брат Пламен, за майка му, тя е паднала и се е изпотрошила, не знаеме какво е счупено, сестра Веса. Но подари му и на Пламен покаяние, напълно да се отрече от всички тия нечестивци, за едно колие там, което струва някакви пари, не може да откъсне сърцето си, а също и дъщерите му, а и зетовете му да се откажат от тая хомеопатия, която ги натоварва и натоварва целия им род.
помогни им да се свестат, да се заинтересуват, да се разроват, да видят какво представлява хомеопатията, че ги манипулират и им взимат само парите и ги натоварват. Не само, че им взимат парите, но ги натоварват с нечестиви духове. Смили се за всеки един от нас, който присъстваме. Молим те за брат Кънчо, молим те за брат Тодор, за Виктор, молим те за сестра Баня, за Цецка, за Станка, за домовете им, за роднините им, молим те за Павел, молим те и за Божий дар, Господи, смили се. Ти имаш и такива човеци, твои чада по-богати, които да промислят за операцията на Божий дар. Наистина той извърши една глупост, но сега са необходими средства, промисли за тия средства, за да бъде възстановен кръка му и той да бъде здрав. Милост, Господи, за брат Христо, молим те за сестра Петка и за нейната сестра, и за цели дом и род, и за дъщеря, и за дети, за внученцата. Господи, помилвай едното внуче, което има проблеми с очичките, помилвай това детенце и цари очите му, Господи, и смили се за него, ти обичаш децата. Ето, апостолите възпираха хората да доведат децата при теб, но ти им каза, не ги възпирайте, защото на такива е Царството Небесно. Молим те и за брат Панчо, помилвай го, мир дай в душата му, здраве на костите му, благослови съпругата му, дъщеря им, баща му, майка му, целия му род, и като благослови целият твой род и народ, смили си и за мене грешника, помилвай ме и ми дай сили, и ми дай, Господи, духа ти да ни ръководи това, което четем, да бъде за насърчение, за укрепане на вярата ни, за да стоим верни до край, дай ни да бъдем твърди, безкомпромисни на Твоето Слово, да не се огъваме и да не се съгласяваме с фалшиви учители, които отклоняват народа ти в нещо ново, което е фалшиво. Душе святи, разкривай ни всяка хитрост на лукавия, за да не може да се промъква в църквите ни. Благослови народа ни, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, бури, урагани, а също така и от вътрешни междуособици и от терористични нападения от нечестиви човеци. Благослови ни и дай ни Твоята благодат, Исусе Христе, за това събрание, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Когато се молеше за хомеопатията за дъщерите на брат Пламен, чувам песента Калинка на руски. Калинка, Малинка. За Тебе, като се молеше, виждам един селянин с кожухче, с гугла, с пояс, с дълги мустаци, се усмихва, широко усмихва, бяло. Некои от дедовците е бил с големи мустаци. А за Йосиф, като спомена, кой да леголи, как? Кой? Йосиф. Абе, каза да ме, аде да не издавам. Ама Дебора не е еврей. Кой? Не този, който е еврей. А некъв друг Йосиф се молиш, май, за него. Има двама Йосифовци. Един Йосиф, който е на Калинка от Балчик. А други е еврейна. Не е еврейна. Не е еврейна. Този не е еврейна, не знам. Предузнал съм го за служител, мой служител. Предузнал съм го Йосиф за служител. И дай Боже. Като го върне от невъзможното според човечеството. А за нас е възможно. Еми Господ да ги помилва там, Калинка са много повярвали са. Ами така да си се семето, ние ходихме в Бела Слатина, обадиха се там една жена, гледала е нашето предаване, отидахме там,
Молихме се за тях и тя сега ни се обади онзи ден, изпрати ми 20 мирни договора. Започнахме да събираме, слушаме и гледаме ги, така хората се събират и да Господ да спасява народа. И да се молим и за тия, особено ново повярвали, имат нужда от защита. Така, избрахте ли песен и аз трябва да. Аз знам, кого съм повярвал. Аз ще се даде да потопеме. Yeah.
Дари сътрудени ли златини, ще имам до святоя ми. Господа Христа. Аминь.
достатъчно. Продължаваме с посланието към евреите, 6 глава. От 5 ще прочита малко, за да се свържат нещата. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението на правдата, понеже е младенец, а правата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Поради това, нека оставим първоначалното учение за Христа и нека се стремим към съвършенство, без да полагаме изново за основа покаяние от мъртви дела, вяра в Бога. Учение за кръщение, за ръкополагане, за възкресяване на мъртви и за вечен живот. И това ще сторим, ако Бог позволи. Амин. Така, една част от 5 и от 6 глава. Какви са, може да се не те, какви са тия учения, първоначални учения, с които все още се блъскаме и се въртиме. Това е вяра в Бога и покаяние и дела за покаяние. Идете, седете, сторете дела достойни за покаяние и дойдете да се кръстите. Така казва Йоан Кръстител. Защото не е въпрос само да се кръстиме и да си останеме със старите дела. Кои са тия учения за по-възрастните? Вече говорихме по този въпрос, че тук нас ни обвиняват много пастири, че се храмиме с по-твърда храна. Докато вярващите, които са много повярвали, трябва да се хранат с мляко. Но ние също употребяваме и млякото. Млякото е Божието Слово, което казва апостол Петър, да пораснете, ламтете за Божието Слово и ние говориме колко пъти на Нова година. Аз ви предлагам, който желая, почваме от Нова година, по 100 страници на месец. Това са по 3 глави, може би, или по 3 страници, и ако четем редовно всеки ден, Библията за една година си прочита. Но отначало беха 5-6 души, после останаха 4-ма, после 3-ма и тази година сме 2-ма, които продължаваме да четеме, защото Словото Божие е силно и деятелно. И тук говорихме вече, и брат Поличев говори за това, че по църквите се говори, Стария Завет вече не важи, но Стария Завет си важи, всичко си важи, не важи само жертвоприношенията и приносите. Приносите и десяти, те не важат, а те се държат за десятъците, които са от Стария Завет. И казва, другото не важи, всичко важи, защото то се повтаря, ние следващия път ще говорим върху тия пасажи, където казва за отпадналите, също така и за наказанията до 3-4 рода, и казват, няма такова нещо в Новия Завет. Край. Новия Завет, бащата и майката се отговарят за делата, децата за делата, в Новия Завет няма такъв пример. Обаче има такъв пример. Какво пише във 2 глава към Откровените? Дадох и време да се покая, тя не се покая. Ето, децата й, не я тръскам на постеля, а децата й ще поразят със смърт. Защо? Какво са виновни децата за Изавел? И тук, нали, сестра Ваня, да не ми се сърди, че я споменавам, обаче, тук един проповедник я нарича Изавел. Изавел коя е? Магиосница. Изавел е жена, която занимава с окултизъм. Да не ви сестра Ваня да е такава. Нали?
Не е така и не говорят работи и после пищат защо са болни и кулят това, що не разбират. Освен това искам да ви кажа и това, нали, че атакуваме и хулиме довици, сираци, сиромаци и после пищиме. Господ е защитник на сираци, вдовици и сиромаци и Той е защитника. И ние, когато ги хулиме, не знам какво говориме. А защо го правим това? Ами защото не четеме Словото Божие. Макар че тук апостола казва да спреме, нали, с това учение първоначално, обаче ние още не сме го научили. Още си мислиме, че всичко знаем. Научили сме някои стихове от Библията и говориме неща, които не разбираме и после страдаме и не искаме да се покаяме. И виждаме какво става в България. Болни, страдащи, млади хора, обладани, всеки четвърти българин има психични проблеми. Защо? Защото се отклонил от истината. Защото не е приел това кръщение за това учение за кръщения. Трябва да се кръсти, трябва да се да приеме мир с Бога, мирният договор с Бога. Разбира се, това е даден така, на мен ми е даден, нали, като мирен договор. Обаче Господ казва да се сключи завет с Бога, който е едно и също. Завета е да влезеш в мир с Бога. Иначе, докато си във война с Бога, не се получава. Ето, ние се молиме за някои хора, години наред не се получава, защото те не искат да сключат мир с Бога. Те искат да си живеят както те знаят. Много от тях си казват, живота е мой, ще си го живея както искам, не ме интересува. Обаче като закъсат, моля ти се, ела, аз не съм Господ да ги царявам, нали, аз се моля, оздравяват, когато изпълнат Божите условия. Миналия път дойде едно момчето, което иска да изпее една песен, ако си спомняте. Той е син на Цветанка, която беше целено от рак. На стомаха, с разсейки по всички вътрешни органи. Той е свидетел за изцелението на майка му. Но след 5 години Цветанка се съгласи да изменят докторите диагнозата и да напишат, нали, диагноза, че никога не е била болна от рак. Защо? Защо? За да не се слави Божието име. И наскоро след това тя се, рака се върна и тя почина. Разказах ви за тази сестра Здравка, която беше напълно парализирана, да не се заблуждава някой, че аз съм я изцелил. Нали, аз не вярвах, че тя ще оздраве. Но аз имах един сън. Ето, казвам би, дойдоха на дружба двама пастири и казват, ние не вярваме в ангели. Защото разказвах един такъв случай. Нали? Сънувах сън, че се намирам на площадката там пред Раковска и Московска и от небето слизат двама ангели. Слизнаха там на площадката и ми казват, единия ми говори и казва, бехме изпратени да изцериме болните, които са в църквата, доктор Лонг, но не можахме да ги изцерим, защото пред цялото време, докато ние стояхме там, те критикуваха и осъждаха православните християни. И другия ми каза, ела сега с мене, да влезем в православната църква, там, Света София, за да изцериме болните, които са там, да не се връщаме празно. И аз го казвам на Панталей, може той сяда тук обикновено в събота, може да го питате. И той се удари по челото, той е бил там в църква и казва, верно. Сестра Мара Мирчева почна да се оплаква от православните, че е притеснявани, като се юрнаха. Та такива са православните, те са идолопоклонници, те се кланят на кокали, те се кланят на идоли. И ангелите стоят, чакат да ги изцели. И не може да ги изцели, защото те не са молители, а са съдии. Съдии също се отнася и за православните, като тия сектанти, тия евангелисти, ами няма да стане. И аз отидах там, на другия ден отидах в църквата
една сестра дойде и казва, не сме ви виждали тук в нашата църква, вие да не сте от провинцията, а бе, не съм от София, само сънувах такъв сън, един ангел ми каза да дойде тук, иска да изцели болни. О, ние всички сме болни. И така, отидах там в нейния. Тя ме заведе от дома от тех. Поговорихме първо от църквата, попита свещеника, моли този човек е дошъл тук да поговорим и след до печката. Той каза, може при условие, че ако снахите не се оплакват от свекървите и свекървите не одумват снахите, при това условие може да стоите. Иначе ще ядете бой тук, намирате се в Божия дом. Няма да осъждаме, няма да се... Заведаха ме от тях, молихме се за майка им, пълна парализация, Господ я дигна и сири. Аз не вярвах. Но тя, една от дъщерите, видяла една ръка с бял ръка, бяла риза. Е минала така по главата й, минала е по кръсте надолу и тя става. Коя е та ръка? На двамата ангели, не на Петър бе. Не се заблуждавайте, че аз съм и цирил. Парализирана, ангелът свърши тая работа. След това едната им дъщеря беше в... Той е описан този случай в там книгата и Церение чрез вяра. Напълно ошипена целият гръбнак. Нощно време спи така. На колене и на ръце. Не може да легне ни по гръб, ни на ляво, ни на дясно. Така спи. От болки. Всякакви такива опити са опитали. Физиотерапия, на гребки, не знам какви, нищо. И лекарите казват, много късно сте дошли, много късно сте се сетили да дойдете. И тогава молиме се за нея и сестра им, другата дъщеря на Здравка, също сънува подобен сън, почти същия сън. Една ръка минава по рамената и тя е с ошипяване и артрит на рамените стави. Минава по рамената и минава отзад, минава по гръбнака. И Ксения на другия ден не чувства никаква болка. Търсат чиповете и ги няма. Търсат артрита и го няма. Кой е цари? Ангелите. А братята пастири вега, ние не вярваме в никакви ангели. Аз не съм и царил, аз не мога да унищожавам шипове. Аз само съм се помолил. Затова трябва да говорим за тия неща. Да оставим първоначалното учение, че има Бог. Защото едва ли има християнин, който да не вярва, че има Бог. Първоначалното учение се намира още в първата глава на Библията. И ако човек не вярва в първата глава на Библията, много ще му бъде трудно цялата Библия да я повярва. Първата глава, ако не вярва, че Бог сътвори земята, че Бог сътвори Вселената, ако не го вярваш, а всичко това идва от вяра. Защо? Защото тия хора, на които отидах и им казах, те го повярваха това. Те повярваха, че ще дойдат тия ангели и ще ги царят. И беха и царени и други хора, от крака болни, от не знам какво, не аз не съм ги описал и нема какво да ги... Но, какво ви казвам? Не очаквате и царени, когато осъждате другите. Защото вие сте съдии. Не може да съдите никого. Който ще да е. Ние го съдиме некои, че... Нали... Много високо пее, друг не знам, па ниско пее, трети па не знам какво прави. И като съди, един ден ни поканиха в младост да се молиме за една болна жена. Обаче аз като излизах от вратата, чух Святия Дух да ми каза, ако като се съберете, осъждате някой, няма да има и царени. И когато се събрахме, отворихме Евангелието, четохме и започнахме да говорим и попитахме една сестра, или така някой предложи да кажеме
кой как е повярвал в Бога да свидетелства. И една сестра свидетелстваше. И разказа, че имало едни хора в техния вход, които се отличавали от другите, били много внимателни, интелигентни, образовани, но не се карали, замите те не се чувало да се карат, да се разправят, нито с другите се разправят. И тя ги попитала, бе, какви хора сте вие, се различавате от другите? Българи ли сте? Вика, да, българи сме. Какви сте вие? Комунисти ли сте? Атеисти ли сте? Не, ние сме християни, но сме от адвентистите, пазиме, нали, седмия ден. И така я завели на църква и там тя повярвала. Обаче, след като чухме, че тя е повярвала, като ги подбрахме адвентистите и ги направихме на пух и прах. А аз забравих това предложение. И когато реших, майде сега да се молим за сестрата, аз изпомних думите на Святия Дух. Ако осъждате некого, няма да имаме царя. Отиваме там да се молим за болния, съдиме други. Обаче, аз не го казах това нещо, викам, за да не ги обесърча, молихме се, викахме, гонихме, обаче нищо не се получи. И тогава един брат Цецо казва, бе, когато се молехме, вика, видах едно много интересно видение. Тук на масичката имаше една малка масичка, където ни беха служили там нещо по кафе или какво беше някакъв. Някаква почерпушка. Вместо това, вика, имаше едно корито, вика, с скал. И ние всички тук, където сме около масата, взимахме от калта и пърляхме, вика, на тавана. И тя се лепеше на тавана, вика, калта. И като коленичихме да се молиме сега, калта почна да пада върху главите ни. И аз тогава им разказах предупреждението. Ако осъждате някого, няма да имате изцерение. И тази жена не получи изцерение. За тия неща трябва да говорим. Нали? Не за първоначалното учение, а за това да не съдиме едни други, да не се правиме на фарисеи, че ние сме повече от другите. И казва дори за учения, за изцерение, а и за възкресение на мъртви. Защото Господ го обещал за възкресение на мъртви. Обаче, нали, вие знаете, че брат Величко, т.е. сина му, дойде тук, катастрофирали се с мотор, снахата на брат Величко е починала, закарали се Пирогов, извадили се и мозъка и те дойдоха там на вратата. Брат Петре, ладно, отидеме да се молим за възкресение. Как ще стане това възкресение? Те са извадили мозък от главата и ние се молим за възкресение. Може ли Бог да възкресява? Вярвате ли, че може? Да. Може. Ама не вярваме. Ето аз ви казвам, че аз не вярвам. Защото сънувах сън. Иди, еди, кое си село, там е починала една жена, иди при нея, че съберат хора там, влез при нея и кази, в името на живия Бог стани и аз ще я възкреса. И аз се събудих. И реших да отида. Но пред цялото време се моля, Господи, моля ти се тая жена да не умре, защото не мога да я възкреса. Моля ти се, удължи живота и Господи! Ама и през нощта се събудих и се молих. И като отидах там, намерих тая жена, тя жива и здрава, но казва, абе, знаеш ли какво стана? Тая нощ нещо стана с мене. Майче, умирах, вика. Стана ми лошо и нещо много гадно ми стана, потънах и се намерих вънка и едни хора ме водят и ме поведоха, вика, на край селото и точно там на кръстовището, вика, един грамаден ангел застанал с един огнен меч и казал, върнете обратно. И аз се върнах, вика, дома, бръстам се дома, ма битени ли беше, не мога да се оправя. И поех въздух и се събудих. Щеше ли да бъде възкресена?
щеше. А имах ли вяра? Ами нямах вяра. Ма тук го пише за възкресение. Ако имах вяра и ако не бех се молил, не, моля ти за Господи да не умреш, защото аз не мога. Ма аз ли ще възкреса? Не. Кой? Бог. Исус, Бог. Сина възкресява мъртви, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява мъртви. Кои? Които си иска, които Той иска. И Той иска да стават такива неща, за да Мой народ да се събуди. Обаче дали ще се събуди, не знам, защото казва на евреите, за евреите, ако не бех сторил всичките тия чудеса, които никой друг не е сторил, грах не биха имали. Но сега и видяха и намрази. И видяха и намрази. И аз съм свидетел на тия неща, когато стане нещо, ето това момче, което изпея тая песен, нали, ето той ги върши нещата. Не, ние правим някакви схеми и някакви планове. Сега брат Пламен с нощи ми се обажда да дойде у нас, да направим някакъв план, да се молим за него, за да бъде изцелен. Пламен не става с планове, не става с схеми, става с вяра. Вярваш и оздравяваш. Ако не вярваш, каквито и планове да правиш, няма да стане. Защото той ги прави. Тогава, нали, за Цветанка, на това момче, за майка му, иди в Герман, село Герман, там има една тежко болна от рак, помажи, аз ще изцеля. Аз ли изцелих? Аз само я помазах. Обаче веднага се развихриха. Веднага ме извикаха от Държавна сигурност на Румен Николов, казва, е, кой си ти, бе? Ти да не си владика, бе? Кой ти даде право да ми росваш? Веднага са докладвали доносниците, че аз съм помазал тази жена. Не се радват, че е станала и е оздравяла. Не се радват. Видяха. И горко на нейните братовчени, защото всички работеха в обой в Държавна сигурност. И се събраха там и казват, какво че, ние мислиме, че ти, понеже много силно имаш желание да оздравеш, изпаднала си виска в екстаз и си оздравял. Абе, как ще изпадне в екстаз, ще оздравее, бе, глупости говорите. И след 5 години я убедиха да се откаже, че Бог е изцелил и рака се върна. Повярваха ли братовчедите? Никой не повярва. Кой е това Петър Велев? Кой е той? Откъде накъде ще му бе? Ма аз не съм и царел, бе, хора. Ама аз изпълних това, което Бог каза. Иди, помажи я, за да я изцеля. А не каза, иди, помажи я и я изцери. А аз да я изцеля, Бог, а аз да я помажа. Нашето дело е да я помажа. И затова не разчитайте на мене. Не разчитайте на Илия Миланов. Не разчитайте на Пламен Петров, не разчитайте на Бенихим, разчитайте на Господ Исус Христос. На Него разчитайте. И Той ще извърши това. Нали, за това ви говоря, за тия учения, за кръщения, също Той и с кръщенията. Сега половината свят, няма половината. Много малко хора от християните вярват за кръщението със Святия Дух. Има ли го обещано в Библията? Има ли? И ще отида и ще ви изпратя друг утешител, който от Отца изхожда. И всички християни, католици, протестанти, православни, в символа на вярата казват, вярвам в Святия Дух, който от Отца изхожда. И който е говорил чрез пророците. Но не вярват, че Святия Дух и сега работи в църквата и в целия свят. И само една малка част от християните признават кръщение със Святия Дух за това, което и тук апостола пише за кръщение. За какви кръщения? За кръщение със Святия Дух. За водни кръщения няма, всеки християнин приема водното кръщение. Но голяма част от християните казват, не, това е било едно време, докато се напише Библията. Така ли казва Исус Христос?
Така ли каза? Докато се напише Библията, некои ще говорят на нови езици, ще гонват бесове, ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Докато се напише Библията. И после като се напише Библията, няма нужда от тия неща. Това е лъжа. Лъжа, която се говори от амвоните, че това е до написване на Библията. Не е верно. Докато дойде Исус, Святия Дух ще действа. Ще действа. Ще има говорене на езици. Исус го е казал. А повярвалите с моето име ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Но кои? Повярвалите. Защото не всички са повярвали. Има много хора вярващи. Ето казвам, около 2 милиарда са християните на планета. Около 2 милиарда. Но много малко са повярвали, че повярвайте ще говорят на нови езици, че повярвайте ще изгонват бесове, че повярвайте ще полагат ръце на болни и те ще оздравят, че повярвайте ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Повярвайте. Кои трябва да бъдем? От повярвайте. И да го поискаме. Защото той казва, а колко повече, когато пък го укоряваха, че бяс има и не знам какво и така нататък и той говореше за Святия Дух, какво им каза, ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? И колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат. На ония, които не искат, няма да стане. Няма да стане. Трябва да поискат. Защото аз съм срещал християни, евангелски християни казват, еми ако иска Господ да ми даде Святия Дух, ако иска да не ми дава. Ако иска да ме кръсти Святия Дух, ако иска да не ме кръсти. Няма да ти кръсти, защото не вярваш. На 50-ница какво стана? Така ли казаха апостолите? Исус им каза, стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре. Стойте в Йерусалим и се молете и викайте, докато се облечете със сила отгоре. И те да му кажат, еми Господи, ако искаш да не облечеш със сила, ако искаш да не ни облечеш и да не се стоят, да не се молят, и няма да стане. Трябва да поискаш. Трябва да се молиш. Трябва да се молиш, трябва да поискаш. За тия неща говори сега апостол Павел. За тия неща да поискат. Защото Святия Дух, това кръщение е общение. И ние сме говорили по това въпрос. 14 глава от 1 Коринтяните там говори. Желал ви всички вие да говорите езици и всички да бъдете пророци и така нататък. И тия неща, това е ученията за кръщенията, това е учение за ръкополагане и за възкресение на мъртви. Това е, то започва от кръщените. Не може, ако апостолите не беха кръстени Святия Дух да възкресяват мъртви. Нямаше да стане. Трябваше да бъдат кръстени Святия Дух. Какво става при кръщението? Дава ни се такава способност. Нашият дух се свързва с Божия дух. И когато ние се молиме на език, нашия дух говори тайни на Святия Дух. И Святия Дух, нали, пренася тия тайни и нашите прошения пред престола на Бога и Бог действа. Защо е така? Не знам. Тайна. Тайна. Защо? Първо, защото като се молиме от опит, ви казвам, с ума си ще се изморим. Ума се изморява. Той е от плътта. Ако се молиш с духа, няма да се измориш. Не се изморява. От опит ви казвам, вярвате или не вярвате. Когато се моля по този списък и се моля на език, усещам помазание и сила и присъствие. Когато се моля с ума си, понякога
усещам присъствие. Друг път няма. Но когато се моля, аз го усещам това помазание и присъствие. И затова не се колебайте, защото има учители, които, извинявайте, учат по евангелските църкви, че и мюсюлманите говорили на други езици, и будистите говорили на други езици, и не знам кои говорили на други езици. А един мил пастир, който аз уважавам, ми каза: е, аз знам, вика, английски език и мога да се моля на Бога на английски. Ама не е това, бе, братко, бе. Ти може си се молиш на английски, но се молиш със твоя плътски ум. Когато се молиш на английски или на китайски, ако щеш да се молиш, но се молиш, този език го знаеш и със плътския си ум се молиш. А Господ иска духа ни да се моли, нашия дух да се моли. И ние трябва да копнем за това кръщение. Когато аз бех кръстен със Святия Дух и възнегодуваха 50-та църква и казват: о, той се помоли и Бог го кръсти. Какво е това? Ние по цели нощи, вика, сме се потили и сме викали и чак тогава бехме кръстени. Обаче една сестра се обади и каза: потили сте се и сте се викали, защото не сте вярвали. Затова сте се потили. А тая душа вярва на това, което пише тук, помоли се и Бог го кръсти. Не сте вярвали, затова сте викали. Но понекога Господ, един ден дойде една в Стара Загора, нали аз проповядах, тая дойде пред мене: може ли да се молим Господ да ме кръсти Святия Дух? Може. Айде църква да се помоли за тая жена. И аз си казвам: вярваш ли? Вярвам. Господ ще те кръсти. Тя си тръгна към това и почна да говори на нов език. Тръгна си да си седне и почна да говори на нов език. Ама го повярва, ето, за да го повярва, тя излезе напред. Това излизане напред и искане да се кръсти означава, че вярва. Това е което говори апостола за тия кръщения. Да говорим и за кръщения. За какви кръщения говорим? Говорим също и за тия водни кръщения. Нали, с нощи говорихме, защото вчера беше празника Въведение Богородично, в което Богородица на 3 години е била въведена в Божия храм. И ние казваме, те децата не вярват, обаче говорех, нали, за това, за Катето, за Антончо, 6 годишни деца, които Бог ги употреби. Употреби ги, и то много сериозни, с такива откровения, които ако беха дадени на някой професор, те нямаше да повярват и нямаше да го кажат. И нямаше да го кажат, защото се мъдруват. Ние викаме на Бога: стани в името на Исус, вярвай, вярвай. Обаче Антончо, 6 годишния, дойде при дядо си и каза: дядо, дойде един ангел и ми каза: иди при дядо ти му кажи, не само, че няма да бъде изцелен, но няма и да бъде спасен, защото не е изповядал греховете ни се. И той се радика: о, е, Господи, голем грешник. 6 годишно дете. Ние викаме, те не разбират. 6 годишната Катя. Молиме се: Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива, Бонка да се спаси живота й. И Катето вика: Чичо Пешо, може да кажа нещо? Кажи, Кат. Виждам едно момиченце, Ритка, Ритка. Край. Занесе брат Георги Папазов дрехата, дето я помазахме. Идва екипа да я оперират, тя века: нема да се оперират. Защо? Защото детето е здраво. Ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Детето рита в утробата. Живо и здраво. Живо и здраво. Употреби ли ги, Господ? Употреби ги. И като говорих за тия деца, с нощи имаше една жена, която казва: Бог ме доведе при вас. Аз не знам, некои поканил ли я беше, но тя дойде: Бог ме доведе при вас. Голема война е в нашия дом,
Майка Ликеза, свекърва ли е баптистка, другата па адвентистка и страхотна война, вика обаче, а аз дойдох при вас и сега трябва да си кръща дъщеря. Ще я кръста без да се съобразявам с тех. И понеже говорих с нощи за децата, че ги лишават от благословение, че ги лишават и не ги водят на църква, кога пораснат? Кога пораснат е късно. Водите ги децата от манички, ето, майката на Исус Христос е заведена на 3 години в църквата. На 3 години, която е била заведена в църквата. Вие чакате да стане на 18 години да го заведете в църква. Водете ги, децата, защото като присъстват, ние не знаем какво става. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. Как става? Не знам. Обаче става. Дедо Иван от Долно Камарци. Дедо Иване, разбираш ли, като ходиш на църкване, нищо не разбира. Е, защо ходиш на църква? Защото като отида на църква и като си излезна, нещо ми е леко-леко. Леко. Леко ми. Затова ходя. И ние не знаем какво става с тия деца. И, нали, така говорех с нощи. Сутринта се събуждам, ама още не съм се събудил. Точно когато се събуждам, виждам две малки детски ръчички ме погалиха по челото. Това казвам, това виждам. Две малки ръчички, десни, за това, детски, ме погалиха по челото две деси, защото съм говорил за децата. Защото лишават децата от благословение. Партията е казала, в Конституцията комунистическата пишеше, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Не знам дали знаете, брат Павел Игнатов го гониха за това, че няколко младежи са повярвали там в църква. И ние се съгласяваме, пастирите съгласяват, а децата не, там в детската градина, те ще ги учат там. Децата не. Учете ги от манички. Брат Количев казва, че неговата дъщеря е била на 2 години, или на 3 беше, на 3 години, когато е знаела първия псалом на Исус. И го знае цял живот. И ние сега се чудиме, да отида ли, да се ожена ли за невярваш, да отида ли еди къде си, ако знаеш първия псалом, ще знаеш какво да правиш. Нема да отидеш. Нема да отидеш, ако го знаеш първия псалом. И затова учете децата, още от мънички. Това е което имаме да говорим за твърдата храна. Защото меката храна е това, да четем Евангелието, нали, да учиме някои стихове дори на Исус и това не е лошо. Некъде прочетах, че ако искате някои, и аз съм го правил, стихове, които ми правят впечатление, си ги подчертавам. Но не е само подчертаването, но добре е да ги учим на Исус. И някой е казал, като съвет, искаш ли един стих от Библията да го научиш на Исус, прочети го последователно 10 пъти или 2-13 пъти, затвори Библията и го кажи. Вече е научен. И така учете стихове на Исус. Но аз ви казвам, че от моя опит знам, че има, когато съм бил пред изпитания и изкушения, Святия Дух ми е продиктувал стихове, които не съм ги помнил. Момента ми ги казвам. И аз ги казвам. Така че не казваме, не дейте да ядете само мляко, яще и мляко, но яще и твърда храна. Приемайте тия кръщения. Приемайте, учете се на пост, да постиме, защото
ще дойдат тежки времена и ще устоят само ония, които са калени и които са устояли до край. Знаете притчата за 10-те девици. 10-те девици имаха светилници. И това са девици. Нали не са нечестивци. Чакат младоженец. Имат светилници, светилниците им горят, но 5 от тях предвидели и вземали допълнително масло със себе си. И те чакаха цяла нощ, всички заспаха и когато извикаха младоженица идва, на всички светилниците почнаха да гаснат, тия, които беха се запасили, сипаха си масло от светилниците, а другите отидаха да търсят масло при продавачите. И докато беха при продавачите, дойде младоженица, вратата хлопна, затвори ги и те дойдоха, но вече късно. Какво иска да ни каже Господ с това? Пълнете светилниците. Напълнете ги със светлината на Божието Слово. Това Слово да се запечатва в сърцата ни. Защото ще дойде време, когато може това Слово да бъде отнето, както е било отнето в бившия Съветски съюз. Дали аз разговарях с едни пастири от Беларус, вика, Библията беше унищожена, имаше право само пастира да има Библия, никой друг. Намериха ли Библия в някой дом, целият дом заминаваше за Сибир и село. Може да дойде такова време. И затова трябва да четеме, да запаметяваме, но да приемаме цялата Библия, не само част. А хората, които не вярват в духовното кръщение, не вярват в изцеление на болни, не вярват в дарбите, не вярват цялата Библия. Не вярват в видения. От тук някои хора ни напуснаха и отидаха в православната църква. И ми казват сега, там ходят православната и свещениците им казали, няма да вярвате в никакъв сън, в никакво видение, в нищо няма да вярвате. Ще вярвате само, което ви казваме ние тук. Няма да вярвам. А аз съм повярвал от един сън. Иди при баба ти и вземи от баба ти двете свещени книги, защото ще ги откранат. Ще попаднат. Взимам аз Библията, почвам да чета и като започнах да чета, оле, къде сме ние, къде пътуваме ние? Вярваме, ама какво вярваме? Вярваме в традиции, вярваме в обичаи. Нали, на тоя празник се яде това, но на празник еди кво си. На Тодоров ден има надбягвания с коне, но не знам кой си ден какво има. А Словото Божие, а Евангелието? А Евангелието? Къде е? И не само това, колко видени и откровения. За себе си казва, върни се веднага в България. 69-та година, това стана, може би, на днешния ден, ноември. Върни се веднага в България, а глас чувам от небето. Връщам се след няколко дни, трябваше да пътувам след 10 дни. Самолета, който излетя от Каракас, понеже посланника ми казва, оставаш още 10 дни, аз ти плащам тук квартирни, но ти трябва да кажеш, дали искаш. Утре ще ти кажа. Молих се през нощта, Господ ми каза, веднага се връщай. След 10 дни самолета от Каракас излита и пада в океана и всички пътници и екипажа загиват. И брат Лазар вика, това не може да е верно. И викам, имаш интернет, напиши датата и пиши. Имало ли е катастрофи 69-та година на Air France? Напишете си и вие вижте. 69-та година, ноември месец, дали е катастрофирал самолет. Аз трябваше да пътувам с него. И свещените се казват, няма да вярвате в никакви видения и откровения. А кажете ми, да вярваме или да не вярваме?
Да вярваме? Да. Еми, ще вярваме, разбира се. Разбира се, аз съм съгласен, че не всеко видение от Бога, не всеки сън е от Бога. Не всеки. Обаче, ние сме задължени, като има някой сън, кажи го като сън. Имаш видение, кажи го като видение. Но в пророците се говори, че лъже пророците крадат един от друг, чуят нещо и го казват като видение. Както сега в събота тая, не знам коя сестра беше написала това откровение, нали, от името на Бога. Говори, Бог говори така, аз така, Господ ви казва това. Ако не намразиш баща си и майка си, не си годен за мен. Не е верно това. Не е верно това. Това Бог не може да го каже. Намрази баща ти и майка ти, за да дойдеш при мен. Защото Бог е казал, който не почита баща, не беше, казваше, ако почиташ баща си и майка си, не си годен за мен. Така ли е? Когато Господ казва, почитай баща си и майка си, да ти е добре и да живееш дълго на земята. Бог ли го казва това? Не го казва Бог, но е страшно това, че го изговаря от името на Бога. Ако тя е написала едно стихотворение, нали, както беше го написала, синко или тван, братко или така нататък, но говориш от името на Бога, това е лъже пророчество. Директно, да го чуе тая сестра. А има ли такива откровения? Има. Има. Ние сме свидетели на такива откровения, които Господ изобличаваше, Господ разкриваше, както разкриваше и в Първата църква. И така, и учение за възкресение на мъртви. И това ще сторим, ако Бог позволи и учение за вечен съд. Това трябва да кажем, че когато говорим на неверващи хора, не дейте да ги лъжете, че Бог много ги обича и че няма нищо да им се случи, ако те си живеят както си искат. А им кажете истината. Ще се явите пред един бял престол и ще отговаряте за всяка грешка в живота си, за всяко престъпление, за всеки грех. Ще отговаряте за всяка празна дума. Това е, това е истина. Кажете им го на невяр. Ела, не се бой, ние, нали, се забираме в една църква да видиш, нема, Бог много те обича. Бог много те обича, но ако не се покажеш, ще се будиш в ада. Защо? Защото Исус започна, покайте се. Проповедта си с тая дума. Йоан Кръстител започна с тая дума. Покайте се, апостол Павел на 50-ница. Покайте се. Какво значи покайте се? Променете се. Променете се. До вчера сте лъгали, крали, убивали, блудствали, прелюбодействали. Сега спрете. Покайте се. Обърнете се кръгом. Обърнете се с лице към Бога. В Езекил има един пример. Ела си не човешки да видиш какво правят старейшините на Израел. Застанали са с гръб към Божия храм и с лице към слънцето и се кланят на слънцето старейшините на Йерусалим. Затова ще ги измета и ще ги изтреба с три бича. Единия мор, глад, меч е за това. Колко българи се кланят на слънце? Дават ли си сметка какво правят? С гръб към храма, с гръб към Бога и с лице към слънце. Одобрява ли го Господ това? Не го одобрява. Предупреждаваме. Ама ние трябва да бъдем толерантни. Ние сме толерантни. Ама ние трябва да ги обичаме. Защото ги обичаме, им казваме, спрете. Но аз не съм чул до сега един дановист да се е покаял. Не съм чул. Те знаят, че от слънцето идват енергии, тия енергии ще ги преродат и после ще се наредят на опашка там на слънцето, кой да се върне, да се роди отново и да се прероди.
фалшиви учения. А тия фалшиви учения виреят, защото истинските откровени и видения не са на почет в България. За възкресение на мъртви не мога да говоря, освен този опит, който ви казах, и освен това, който аз съм бил върнат от смърт в живот. Сега знам, че много не ми вярват, казва, ти си изживял някакво изстъпление, някакво видение, както и де, но в съдния ден ще се разбере какво съм изживял. Аз знам, че когато се събудих, бех една бучка лед целия век и измръзнал. А това беше през лято. Бех изтинал. Върни го. Ето, кой беше този брат? Той е доктор. И казва една събота. По-миналата събота беше тук. Потъвам, минавам в някакъв мрак, тунел, излизам пред една страхотна светлина и тръгвам към светлината, лета към светлината и се чува глас. Рано още върнете го. И се събудих. И се върнах. Обаче аз като лекар вика, знам, че ние сме учили, че в мозък има някакви клетки, които ни представят тия спомени за смъртта, поне сме учили за тия работи и те стоят там и нали, и затова казва, не го вярвам, че това е станало с мене, а бе вярвам го до некъде, ама не 100%. Защо? Защото вярва на тая книга, която е писал некой, който никога не е бил нито в изстъплени, нито умирал, нито той е фантазирал. И го е записал някакви клетки. Има някакви клетки. А има много хора, които са били върнати от смърт в живот. От смърт в живот. И знаеме за този случай там в Африка. Не го възкреси Бонки. Бонки си пропадаше на друго место, той беше в друга стая. Нали, това, което се описал. Обаче жена му, благодарение вярата на жена му. Не, няма да го погреби. Бог ще го възкреси. Не знаеме каква е историята. Може ли жена му да е имала откровение, че Господ ще го върне, че да го възкреси. Но и да си премине християнина, къде отива? Отива в небето при Бога. Ето, това доктора вижда, че отива към една светлина. Към една светлина отива при Бога. Върнете го рано още. Още е рано. Добре, да се молиме. Ние се молиме. Молихме се за тия хора. Кажете вие вашите нужди. Кажи, Мари. Ние сме тук. Специално за молитвата. Добре, ще седнем отпред да се молим. Ако има други, които отпред ще се. Понеже е студено много, затова се като печката. А, добре. Айде да се молим и за този човек. За да. Да благодаря на Бога, че кръка ми, нали, граната зараства, спада, нали, оправя се, но уросяването още не е такива. Той го вижда, брата, като еднокрак пират съм. Какъв? Еднокрак пират. Иначе крака се някой път се не е мой. А иначе пък имам сила и върта педалите. Благодаря на Бога за това. Моля за пълно физическо здраве. Обаче имам друго нещо, което е душевно съм. След това лъжи пророчески духове за мен. Да се молим Господ да укрепи вярата ми. Амин. На всички, не само на тебе, и на мене, и на всички да укрепи вярата. За да ме насочи какво да чакам, защото съм малко объркан. Това е Господ знае. Добре. А Петка, за какво имахме да се молиме за теб? Аз имам отскоро болни. По-силно част не дочувам малко. Ела тук. В двете тазобедрени стави ми се появиха болки. И двете? И двете, тук, да. Добре, да. Сядай отпред, не се приди. Ама там е, ти искаш до печките. А, не, няма. Ама ние сега след малко се моли. До двете тазобедрени кости. Кажи. Абе, за брат ми да се помоля, че? Да. За брат ми. Какъв проблем беше? Той на за брат ми на 16 години, на 15 години е ученик. Да, ученик. Господ да му даде мъдрост и мира.
Мир. Мир? Да. За мир. Как се казва, брат? Светослав. Ра? Светослав. Светослав. Добре. И за Радослав. Радослав за... Да го укрепи във вярата. Амин. Да забрави за пороците. А за тия братя се молим до... направо долу. А сядайте отпред, които сте да се молим. А друг, кажи си страх. Нека да се помолим на тези, като ни се оправи, че на някаква бенка нещо... На кой? На сина ми, на Антуанет, бенка някаква се... Възпалила? Кръв нещо, тръгнал кръв, той го оправя, но вика ще отида на доктор, защото аз вярвам, че съм изцелен, ама нали все пак трябва да отидеме, така казвам, и докторите са от Бога и каза, че нещо с колата е направил закон някакъв е. Законът е нарушил. Нарушил. И вика сега не знам тук, вика много строго, много малко нещо, ако закон не е като в България. И вика не знам сега какво ще стане, ще се молим, да се молим за него, защото той там трябва да му взема книжката. Или пък ако най-малкото, голям и глоби, ама той вика поне книжката да се взема. Ама страшни глоби са, там ми се обаждат и брата и сестри от Германия. Там нема. Сега брат Димитър е тираджия във Франция, работи, вика 4000 евро. Вие разбирате, 4000 евро са ме глобили. И той счита, че умишлено го преследват и го търсят и го глобяват. Не може. Друг брат ми се вали, превишил съм, вика, с 10 км в час и има от Русака 200 евро. Редовно аз си превишавам, докато отивам до Хамарци, на всеко кръстовище, където пише 60 км. И никой не го спазва в България. Никой! Защото тия, които са преди мене, си карат за 90. А от всяка нива, те пък са го направили, от всяка нива има изход и там 60 км. Защото може да излезе някой трактор, нали да се удариме в него. Те добре са го направили. Никой не го спазва. Ама това... Поне сме свикнали в България и си караме така, като идат в Германия, те читат, че и там е така. И ги друсат със страхотни глоби. Така че и Антонет, че го глобат, нещо е нарушил. И той брат, да се моли ми, вика, питаме по телефона дали да ги прокълне. Викам, ще ги прокълнеш, ама знаеш ли какво ще ти се случи? Защо ще ги кълнеш? Защото нарушавате правилници. Ама не, не съм нарушал. А, не си нарушал. Слави Трифонов се изказа, че отишъл в Америка и не спрел на едно кръстовище, където имало стоп. И то не имало коли. Ма той не спрел. Не имало опасност. Оп, спрели го 200 долара. Вика, какво става по този свет, бе? Тие, какви са тия хора, бе? Овирджи. Грабите. Правда, брате, трябва. И нас не има правда. Грабители. Ама не са грабители, а те го правят за тебе и за мене, да не се трепеме по улиците. До това става. Така че се молим и за Антонет, но не те плаша, но аз имам няколко случая, където им направиха операция, ако не бях им направили операция, тия хора да са живи. Един мой колега от 6 септември имаше такава бенка на врата, оперираха го и... Какво стана с него, не знам какво стана и си отиде. Мой първи братовчет отива на морето, заболекар беше, с лекари, заболекари от окръжна болница, колеги, и там един го видел, че на гърба има някаква бела, дай да го махнем това, отиде, махна го, и разболя се и си отиде от една бебка. Защо? Защо ти пречи, какво като седи там? Затова го съветвам, не бързи да я оперираш. Дойде при мен една сестра, дъщеря и с дъщеря си. Неква бемка, която започнала да цъптили какво нещо на бедрото. Отива при професор Киров и той казва, дъщеря и да излезе навън. И пита майката, имаш ли други деца? Имам още една дъщеря. Тая ти дъщеря ще живее най-малко два месеца, най-много два месеца. Най-много два месеца. И тя доде, вика, подкосиха ми се краката, плака дома.
Молихме се за тая жена. Викам, ако се оперира, наистина ще умре два месеца. Ако не се оперира, защото това е една бемка, какво се плащате толкова? Развива се, вика, някакъв скоротечен рак. Молихме се за нея. Сега тя е жива и здрава, живее в Канада. От тогава минаха много години. Професор Киров си замина, тя е жива. Разбирате ли какво става? Така че не бързайте от тия, макар че има много, ето, наскоро пак един там, дето каза той, че нали вярва и той от НСО, Национална служба за охрана, полковник, на рамото имал такава бемка, оперирали се и е жив и здрав. Нищо, нали? Обаче човека сам си решава. Ако не му пречи, това, че я е наранил, ще му мине. Не, некъде се е почесал или некъде се е ударил, наранил, голема работа. Ще се молим за Антоанет. Добре, друг. Кажи, брат. Сядай отпред. Добре. За крака, брате. За крака на Антонио. Предположението е, че може да съм да е нарушен менискуса или изкъсан. Не се знае. Ама на лекар ходи. Да, ходих, така беше приказката, ама то трябва дали да се види. Какво е? Значи, мерките, които се взимат хапчета, ако не помогнат хапчета инжекции, ако не помогнат инжекциите, сменяме ти става. А, колко не сме? Ами, ние ще се молим, Господ е мощен и силен да лекува крака, да лекува. Ей, вие там, патериците. Петке, е, там има едни патерици. На, как и беше името? Антоанета. Не можеше да ходи. Двете стави. Е, там седеше, идваше редовно. И се молихме за нея и тя, както се молихме, каза: а, болките изчезнаха. Викам, ставай и излизай тук. Айде марширувай, викам тук пред, да видим дали са изчезнали. Тя се затича, там скочи във въздуха, почна да скича, но сега пък има друг проблем и трябва да излиза напред да се молиме. Има диабет тази. Така че вярвайте, въпрос на вяра е. Но аз усетих, казвам ви, то се усеща, гледаше ме като говоря с вяра. Ей така беше зинала и ме гледа. И аз не знак долу, викам, а в тази жена има вяра. Дайте да се молиме. Молихме се, изчезнаха болки. Обаче ако съмнявате, а тая болест е неизлечима, а лекарите казаха, а това няма да стане, лекарите, какво може да кажат лекарите? Те помагат хората. Милиарди левове се фърля за здравеопазване. Обаче такова изцеление трябва вяра. Добре. Ще се молиме. За моя шеф Илия Мацолов. Моля? За моя шеф, каза Илия Мацолов. Бог му подари покаяние. Амин. Аз ще слезе долу. Има ли нещо? Нема. Така, нека се изправим. Съдете. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за това Божие Слово, което е достигнало до нас. Благодарим Ти, че си призовал апостол Павел да бъде Твой служител и да напише толкова чудесни послания, надиктувани от Святия Божий Дух. Душе Святи, ние стоиме в Твоето присъствие. Вярваме на думите на Исус, че ще Ти изпрати тук между нас, за да Ни утешаваш, за да Ни изобличаваш, за да Ни насърчаваш и да Ни изцеряваш.
Алилуја! Слава да бъде името ти, Господи, благодариме ти. Молиме те първо за Антоанет, който е в Германия. Господи, изцери го да няма проблеми и опази го да внимава, когато кара, че не се намира в България, там да спазва правилника, за да не го глобяват и да не се притеснява. Молиме те и за брат Димитър във Франция, той чита, че умишлено го преследват и го глобяват, 4000 евро са го глобили. Ние те молиме, Господи, помогни му и той да спазва правилата и да не го глобяват и тормозят. Молиме те и за брат Димитър, Господи, благослови го, помилвай го там, където е, и цери го, за Радослав. Изцери го и помилвай, дай му спасително покани и освобождение от пороците. Амин. Милост, Господи, за брат Христо, мили се над него и цери съвършенно краката му. Амин. И това обръхване и смущение, което има в него, да изчезне в името на Исус. Молиме те за Пламен, който гонява между нас, но целият му дом има проблеми. Господи, говори на Пламен директно или чрез дарбите на Святия Дух да се опомни, да се свести той и целият му дом. И дъщерите му и жена му. Господи, мили се за Пламен и целият му дом, слава да бъде на името ти. Сега те молим за сестра Петка, която е посред нас. Господи, докосни се до нея, до ставите на краката и изцерия. Ние те молиме, каквото ти е съгрешило от малко, обичай се до те. Прости греховете и очисти от всяка неправда. Ако има наследствена обремененост върху нея, ако има клетки, заклинания, магиотни със сме и други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги, Господи. Молиме те, Господи, тя е изповядала греховете си и ние знаем от Словото ти и си дал власт на църквата, комуто простите греховете, простени са, комуто задържите задържани са. И тя е изповядала греховете си и ние прощаваме греховете и те молиме тук на земята и в небесните места греховете да бъдат простени, да бъдат заличени. И тя е дошла с вяра, че ти ще я докоснеш и ще изцериш. Болесни душе, който си увредил ставите на нашата сестра Петка в името на живия възкръснал Господ Исус Христос, ти заповядвам да се махнеш от ставите. Напусни краката й, махай се от гръбнака й, махай се от ставите й, в активито Исус напускай. Отиви там, където Божки опрел нас и не се връщай. Алилуя, слава Тебе! Действай, Духе Святи! Ние говорим и Ти действаш и Ти изцеляваш със силата в Исус Христовото име и цели сестра Петка. Дай съвършено здраве да се отиде, здраве и радостна. Господи, премахни болките в ставите й. Изцели краката, изцели ставите. Господи, цели тази ветрените стави да бъде здрава и силна. Господи, да помага на дъщеря си, да помага и за внучетата и ние те молим и за дъщеря и за дечицата. Благослови тия дечица и цели очичките на това дете. Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти, те величаваме. Твоите ръце. Оставяме сестра Петка и те молиме, Господи, да изпълни Словото си. Ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Аз съм от повярвалите, изпълнявам тая Твоя заповед и вярвам. И затова полагам моите ръце, за да се изпълни Словото ти върху сестра Петка. Изпълни това Слово и целия. Защо Духе Святи чрез апостол Яков си казал болните да бъдат и помазани с масло в Господно име и молитвата, която не съзвяра, ще привдигне страдалеца, ако грехове втора ще му се простят. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух за прощане на греховете ти, за съвършено и целие на тялото ти и за вечен живот. В името на Исус бъди и серена. Амин.
и излетя един хидроплан. Излетя. Молитвата е приета, чакай пълно и царе. Как ти казвам? Не стане. А вие сте направил за речене, нали? Да, да, с нощ. Вярваш ли във Бога? Да. Господи, молиме Ти за Твой раб Цветан. Ти си много милостив и много жалостив. Ти изцелява всяка болест, Исус, и всяка немощ, и за Тебе няма неизлечима болест. Ето аз вярвам, че Ти ми говори души святи и казва ние, които приемат Тирния договор, от сърце и го повярва, ще бъдат изцелени от всяка болест и рака. И затова ние те молиме това откровение да дойде върху Цветан и той да бъде изцелен от твоя рак. Амин. Аз се съединявам с тялото на Господ Исус Христос в църквата, с Божия Дух и в името на моя Небесен Отец, и в името на моя Господ и Спасител Исус Христос по действието и силата на Божия Дух ти заповядвам. Душе на рака, напусти тялото на света. Амин. Умри, душе на рака, и напусти тялото, и твоето Амин. Образование да се разсипат в тялото. Той да бъде очистен и осветен и благословен. Алилуя! Действай, Господи! Махай се! Дух на рак! Забранявам ти да увреждаш друга душа и друг човек. Господи Исус, ако срещу Цветан са изговорени клетви, магиотни чества и други сатанински дела, разруши ги. Амин. Писано е за тебе, че Син Божий ще дойде и ще разруши делата на дявола, и затова ние те молиме, Сине Божий, с който дойди в тялото на Цветан и разруши делата на дявола в тялото. И цари го и му дай съвършено здраве и царени. Алилуя! Действай, Господи, да го видим Цветан, да свидетелства в голямо събрание. Господи, аз съм свидетел, ти цари Йордан, от Якорудо, от рак на белия дроб, ти цари пастир Бранков, от рак на белия дроб, рак е изчезна, да изчезне от тялото на Цветан по същия начин. И Цветан да бъде изцелен. Ти цари, Господи, и други човеци от рак на белия дроб. Моля те, Господи, цари Цветан и дай пълно победа и царение на духа, душата и тялото му. Молим и так има наследствена обремененост в живота на Цветан, ако има родово проклятие. Унищожи го. Погаси. Цветан със Твоята кръв и очисти го от всяка болка и страдание. Молим и Те, Господи, чрез Твоята кръв унищожи всяка демонична връзка, която идва от 4 или 10 поколения, унищожи я. И той да бъде съвършено здрав. Молим и Те, изпълни и това слово върху него. Повярвалите да бъдат помазвани с масло и молитвата, която е с вяра, ще превдигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Помазвам те, брат Цветане, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прощане на греховете ти, за съвършено и целене на тялото ти и за вечен живот, това помазание да остане върху тебе. Но пълна победа и пълно и целене на духа, душата и тялото ти. Амин. Едно цвете. Благоухание. Добре. Началото на една карабина с оптичен прицел така се дигна и обаче по време на молитвата застана така и там край целена уредито пирамида. Там непрекъснато тая този кас с тия няколко пушки се явно. Поцелувайте се за кълнеш. Аз съм майка. Майка на цвета. А ти да не си плела? Може да съм случайно. Вярвай, вярвай, че Бог прощи улица. Вярвай. Идвали сме. Да, така се молихме за
един наш брат Йордан от Якорода, болен от рак. И лекарите казаха, че му прави операция, но раковото образование, колкото чиния, супер на чиния. И когато се молихме на дреха за него и занесеха дрехата, след няколко дни, когато ще му правят операция, снимат отново рака, колкото малка чини. И тогава лекарите, какво става? И след още точно един месец, рака е чест. Рака е чест. След това, Бранко, отива в болницата, той отказа да се оперира, защото целият му бел дроп и двете страни са в две, вика такива като турбички, най-лови турбички и не може да диша вече. Но той е християн и не го е страх от смъртта, вика, аз не отивам, доктора някакво да ме режете, без бел дроп, как ще живея. И ние се молим, църква да се моли. И един ден се качва на това там площада на авиацията в Мало на 280 и гледам вътре Бранко. Бранко, какво става? А мъжът беше като ремонт. Чакай, чакай, че Бог и целият драк и целият рей се обръща. Какво става? Ами е това станали. Умирах. Умирам. Потъвам. И загубих съзнание. Сутринта се събуждам. Кой да лохо вътре? Ами аз мога да дишам. Ай още един път. И станах, излезнах, се снах доктора там, професор, река, докторе, тя може да ме оперирате, тя се чувствам добре. Айде, леги там, че умреш, ще паднеш, няма да умре. Не. Дойдоха с някакви железа да ме снимат. Абе, хора, ще дойдат до рентгена, ме, какво ще носи, не ще моли да дойдат? Мога, бе. Снимаха ме, наредиха снимки. Една от тук, една от тук, една от тук, една от гърба. Наредихме. Няма го рака. Няма го. И той живява още, може би, 20 години, Бранко. А пък това брат Йордан отидахме там и там веднага след нас, разберете и с вас може да стане и с теб, веднага ще дойдат професори да ти кажат, откажете си, ние знаем, че то Петър Велев е фалшив, не вярвайте, откажете се от изцеленията. Отиват там една делегация в Якоруда, а той казва, това е царение от дявола, Петър Велев е от дявола, той чрез дявола и царя. А и царява ли дявол? Не. А той казал, може ли да ви попитам нещо? Да. Обаче на Боримира, майка му ги познава, тия професор. Бог добър ли е? Добър е. Да знаеш, че Бог е добър. Дявола лош ли? Лош. Здравето добро нещо ли? Добро нещо. А болестта добро нещо? Не. Болестта е лошо. Значи добрия Бог дава добри неща. Добрия Бог дава здраве. А дявол дава болест. А, не, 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 така. Така е. И човека ходеше по Балкана там, сечеше дърва, жив и здрав, ходихме. И така. Вярвай. Сето, вярвай, че за Бога всичко е възможно. Но помогна ли ти, когато му правиха операция? А Митко Шишков от какъв рак ли сте? Митко Шишков е изцелен от рак на всички вътрешни органи. От всички вътрешни органи бяха хванати от всички. Бел дроб, черен дроб, бъбречи, стомах, полови органи, всичко. И понеже и половите органи бяха на мене ми се каза след изцеленето, ще се ожени и ще има дете. И той след и царението се ожени, го се роди едно момиченце и то бехме на Буди на Бачо Киров и то е пресечен. Там е едно толкова и кавири се да, искам да се запознава това. Аз съм на Митко Шишков дъщерята. На Митко Шишков дъщерята. И царена, за което лекарите беха казали, на три месеца на майка му си е всичко, няма да го оперираме, защото то всичко е обхванато вътре. Какво да оперираме? Всичко е честно, жив и здрав. И какво прави въщата? Жив и здрав.
Обаче се разведе, това не е добре. Разведе се след една. Но не е моя работа да го съдам. Вярвай, Цветане, аз съм свидетел на тия хора, че той говори за Митко Шишков, за други. Господ и царя. Уповавай на него и не се плаши. Господи, ето ме в твоите ръце. Къде ви е питаше оперено? Главата. Главата. Декената година е за вас. Коя година? Декената година. 2000. 16 година. Семка. 16 години. Молихме се, имаше погазване на двучети, вярвай, това е. Вярвай и уповавай на Бога. И Павлина Барковска и на нея. Павлина Барковска беше също цялата в образование. Лекарът я е разрезал, доктор Бобчев, само я е разпорил, и я е зашил и после е казал, няма смисъл да режа, какво да режа, всичко е опало. И след това всичко изчезва. Как изчезва, не знам, но аз не съм го направил, да не се заблуждава, не съм доктор. Ето това правим, молим, се и помага, Святия Дух и царява, Бог и царява, Исус и царява, Всемогъщ Бог и царява, ние го вършиме това, което Исус е казал и го вярвам. А повярвайте ще полагат ръце на болни, те ще здравят, те ще оздравяват. Ето това е, което апостола пише сега до евреите, че това трябва да правим. А не да се чудиме какво да правим. И да бъдат помазвани на Слово Господно име, молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца, ако е втора, грехове ще му се простят. Но изповядвайте греховете си един на друг. Изповядай греховете си на някого, ако те мъчи някакъв грях и търмон. А ако си го изповядал някога, не го изповядал отново, не се разправя отново. Защото пише, че Бог забравя грехове. Грехове, които не сме ги изповядали, Бог ги е забравя, не се занимавайте отново. Добре. Да, Петре. Да, имаш и ти. Имаше, като се молихме, нещо черно, черно, кръгло. И почна да лети надолу в някаква бездна, но бездната не има дъно. И това черно го виждам как лети. Това е духа на рака е отишъл в бездна. Амин. А имаше и за жената, като се молихме. Да. Значи, виждам като рицар, отдолу от краката виждам брониран. Рицар, да, всичко, да, броня, всичко. Броня. И виждам тук и следващия момент виждам Марето. Марето виждам, да, Рицар, за жената му виждам нея. Как на нея е така отстрани фърчат като цветни гълъби. Какви? Цветни гълъби. От тук, от нея. И аз викам, мислят, ти имаш ли проблеми с стари? Да. От нея излизат гълъби, така, цветни, от двете страни, тук, от тук. Излизат. Ами гълъбите знаете какво носят? Мир. Мир и благословение. Аз вярвам. Нещо виждам. Има и мир. Една футболна топка. Той дарява за кой? Футболна топка. А футболната топка означава, че трябва да влезеш в вратата Исус. Ти вярваш, че има Бог, обаче трябва да слезе църква. Трябва да слезе. Разбрали? Това и за нея. Аз това си тя се моли, да. Защото това показва, че се подметате, той ви каже нещо, оля ти каже, да, нещо. Точно, точно. И вие тук, о, то оля, то мене, то или е Миланов, а е него, там, Исус. Аз съм пътя, истината и живот. На него оповавате и влизате в църква. И трябва да почнете да се ходите редовно на църква, където ще. Редовно, където и да е. А вие откъде бе? Брата Волгет. В Разград има църква евангелска, но трябва да разберем точно къде се намира. Има. Знаете ли, от село имаме хора. Е, и също твърдете и трябва да ходите в църква. Това е сигурно. Не да се лутате на църква там и си ходите, може да се едно малко общество. Слава Богу, нали, днеска ни се валиха там, не, ще преди някакво подемало бяло статина, занесахме там, мувихме само за едно момиче
И сега 20 души са си събрали, се молят, прати ми мирни дома. И изпратят ми мирни дома. Така че това означава, че още не сте възнали както трябва църква. Влизате в църквата и се не бойте. Добре, да се молим за вас. А и за нея ще да, се не, какво не, за те? Сега не просто болката ми е голяма за нея. Значи Бог ще вярва. Да, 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 да. А, да, да, да. Повече вярва, защото тя се муда още. Погледнете. Санка. Санка. Господи, ето майката на братцето е много притеснена за своя син и това е нещо нормално. Тя е майчица. Ние те молим, Господи, да я помажеш, да я благословиш със Святия Дух и да изпълни с вяра. Слава да бъде името ти. Благодаря ти, Господи, и освободи от страха. Придай вяра, Господи, че нейният син ще бъде здрав. Нейният син ще бъде жив. Алилуя! Ние те молим да я освободиш от всяко съмнение и колебание. Да повярва така, както повярваха Марта и Мария. Че ти, Господи, си възкресението и тя да види славата Божия във възкресението на сина и както Марта и Мария видяха славата Божия във възкресението на брати, така тя да види изцелението на сина й. Укрепи вярата й, Господи. Придай вяра. Моля те да я благословиш и да я помилваш и ако има някакво смущение, да изчезне в името на Господ Исус Христос. Господи, ето изпълнявам това Твое Слово ти казваш, а повярвам, че ще полагат сърце на болните, ще бъдат здрави и ние те молим тази сестра да я докоснеш и да изпълниш това Слово върху нея и тя да бъде здрава и силна и укрепена във вяра. Дай съвършение и съвършено здраве. Амин. Оси висока трева за спасение. Ами да, тревата, трябва да, да жънеш, не да копиш трева, а да жънеш, но трябва да не има. У вас нещо да изпадне. Помахвам те в името на Отца и Святия Дух. За благословение, за изцеление, за вечен живот. В раните на Исус бъди изцелена. Амин. Амин. Една празна чиния бяла се търкаля по земята така и падна. Празна чиния. Празна чиния. Да, пълни чиния. Храна, брат Петре. Чете ще ги видим. Чете ще има ги видим. Според тебе какво? Ми храна, трябва да, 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 да се храна. Трябва да се храни, ако това е. Да се храниш не с хляб, с Библия. Да се духовна храна. Духовна храна да се храни. И то за това трябва да влезете в църквата, също трябва и за сина ти. И там да се храните, да слушате, да се събирате, защото като се събирате, не знаме какво става, но става. Исус казва, не, нали, какво стопава общението и Христа Исуса ви очиства от всеки грах, не представяйте да се събирате, там става нещо. Добре, а, за брат, Пенчо. Господи, нашия брат има проблеми и със здравето и ние те молим, Господи, да го развърши, освободиш от всеки болестен и нечистив дух. Всички болестни и нечисти духове в името на Господ Исус Христос и за правото да напутите нашия брат, Пенчо, нямате брат, вас и тяло на него, защото Той изповяда греха си. Господи, ти си казал, че църквата има тая власт да прощава грехове, когато простите греховете, простени са. Ние прощаваме греховете на брат Пенчо тук на земята и в небесата да бъдат простени. И всички болестни духове, които го притесняват, бъдат свързани в името на Царство и Святия Дух и Той да бъде освободен и развърнат тук на земята и в небесните места. Ти казваш, Исусе, когато Синът развърже, ще бъде наистина свободен. Когато Синът освободи, ще бъде наистина свободен.
И затова те молим, ти го освободи, Господи, за да бъде наистина свободен и да чувства свободата, която си си дал на Твоите чада. Господи, помогни му да стои в тая свобода и да не се заплита в разни робски учения. Ние те молим да го пазиш от всякакво зло и всяка измама и лъжа. И цели го. Всички болести и нечисти духове в името на Господ Исус Христос и заповедно напуснете духа, душата и тялото на брат Кънчо и нямате власт и тял повече в това тяло. Това тяло е територия на Господ Исус Христос. Цената за неговите грехове е платена. В името на Исус разпръснете се и не се връщайте на връщите други души. Амин. Да разбираш светло всичко, обаче му е черна грива. Сила ще ти даде Господ. Той не е символна сила, знаете, с полски сили. Помазвам те в името на Спаси и Светия за благословение, за изцеление и за вечен живот и ти си развързан, освободен, изцелен, поволен. Амин. За него като гълъб, обаче тъмно сив. Виждам, идва и носи не поклонче в чоката. Ти беше ми и покорът. Това е. Сядай сега за колената. Господи, молим те за брат Антонио. Ето, няколко пъти се молим за неговия крак, за коляното. Ние се молим, Господи, тази болка в името на Исус да изчезне. Не, че има никаква сила в крака ми, в ръката ми, но ние изпълняваме Твоето Слово, Господи. И Ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Затова те моля, дай сила отгоре душе святи и допусти се до коляното на брат Антонио. Моля те, затопли го и цели го. Слава да бъде на името Ти, Господи. Много колена и крака и стави си изцелил и те моля и ставата и коляното и крака на брат Антонио да бъде между изцелените. В името на Исус болести душа напусти коляното и крака на Антонио. В името на Исус напусти и ти там където Бог ти обсъдил място. Душе святи изпълни го със силата си и изцели го Господи съвършено да няма никаква болка. Никакво страдание. Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Господи, това помазание да остане върху Антонио, да премине върху съпругата му, върху сина му, върху майка му и целия му дом да бъдат укрепени, утвърдени във вярата, спасени и изцелени. Амин! Има и Дух. Обръща почва с молбата. Копае Демек. Ще копае. Има и нещо друго. Значи, открихме ми, че триглицериди са ми много високи. Кои? Триглицериди. Да, и какво означава това не е? Това означава затлачване, ако не обърна внимание, затлачване на кръвоносната система. И черния дроб бил омазнен. Е, възможно, той е бил омазнен по-малко. И сега, на ден, върна вода. По? Едно авокадо. Авокадо? По едно. За една седмица ще спаде всичко това кристалово. Ама пази тази диета, цял живот деца. Коя диета? Еми диета не ям хлъзко, не ям хранжови, не ям с кожа, не ям кашкавал, не ям кретвиши. Ама не трябва да ям кожа. Ама и аз не ям. Пиле без кожа, риба без кожа. Да, това е истина, вика никаква кожа. Кожа да е тук. Ама пазим от 20 години. От 20 години аз имам един котарак, като му дам кожата от пилето, нали, на петъл пил, не го яде. Котето не яде кожа, а ние лапаме. Така че няма да ядеш кожа, за кожа ще ядеш. Ами аз нямам 20 години, какво да имам допълнявам. Моли, че цял живот не еде паржоли, не еде такова до 90 години. Нали? То може би и наследствено. Моля? Наследствено. Ама може да има, обаче трябва... Бяло месо. Да, за себе си ви казвам. Питаш ли? Като почна да си угаждам,
и килограмите тръгват нагоре. И като почна да, ето сега, да не се хвала, обаче три дена ям само кисело зърно. Нищо, без хлеб. И се чувствам по-добре и мога да тичам. Старам ли да търча само на кисело зърно, без хлеб. А като взема и взема някаква паржола и почва за тук ме боли, там ме боли. Ще казваш и ти като мен е на салата. Добре, Петре, с паржол не съм ял един месец, от месеци не ядем паржолите. Сестра ми е оплашен, докторите, само салата. Вали 20 кг. Аз не искам, това вече е страшно, 20 кг. Сега е започна от 5 кила и кичила. Почва да си яде нормално. Доктор е казал, не съм ти казал само салата, бе. Аз казах по принцип да яде салата. А тя със сетъл? Да, бе салата. Така че не се притесняй. Зиви малко мерки. Елия, виж там в интернет има храни за това. Проверете, прегледайте какво отлом, какво трябва да седе, какво да не седе. Това го знае. Да, ама всичко знаме на Исус. Аз мисля, че това е някаква наследствена проклетия. Молиме се за наследствена проклетия. Господи, молиме те, ако върху Антонио име родово проклятие, от рода на баща, от рода на майка. Ти си мощен и силен и затова дойде да разрушиш тия проклетии и да ги унищожиш. И затова те молиме, Господи, да отсечеш всяка демонична връзка от под 10 поколения назад, ако има върху неговия дух, душа и тяло, отрежи всякаква наследствена обремененост и очисти черен дроб, кръвоносна система, сърце. Господи, вени, артерии, капиляри, очисти ги. Господи, за да може той да живее и да бъде жив и здрав и укрепен. Господи, ето ти го потребяваш, чудесни видения, точни откровения му даваш. Ние те молим да го изцерим, Господи, както мен си ми изцерял толкова пъти. Помилвай го, Антонио, и дай му съвършено здраве и съвършен мир. Амин. Амин. Добре. Един, айде да завършим. Един пилот, рали пилот с каска. Бял, бял костюм и каска. Аз да помоля за сърцето ми, защото много трудно хода. Добре. И отдълна има една излеза, която се надува и става като есец, им се се маха. И лекар казва, че не е опасно. Не е опасно, ама нали може да се маха, да. И сърцето ми, ако ж боля такова. Господи, молим те за сестра Цветанка. И цари сърцето ми. Не знаем какво става това сърце, но е трудно да ходи. Ние те молим, Господи, да я докоснеш, да я изцелиш, да я помилваш, каквото ти се грешало от малко момиче, то днес прости греховете и тя е изповядала много окултни грехове, но се е върнала и не държи сметка за времето на незнанието. И тя, Господи, освободена от тия неща, но ако има наследствена обремененост от труда на майка или баща, унищожи тая наследствена обремененост и цари сърцето й и премахни тая жлеза, която се появява и после изчезва и пак се появява. Лекарите казват, че не е опасно, но тя да престане да се явява и да се подува, но да бъде здрава и силна. Моля те, благослови и сини Антоанет и цари го да бъде жив и здрав. И мъдрост му давай и пази го от лоши приятели в Германия. От твоите ръце оставаме целия и дом. Иво и Васил и Смахата и Лучката. Амин. Антонио, видях преди, като се молихме, че копае с голяма мотика. Е, работи. Копа, работи. Иска да се помоля за тебе. Аз исках да се помолиме за неговото братче. Ела, ела. Сатозар. Защото е много буен и е тръгнал по лоши пътища. Сядай. Петки еди по печката, ще бе вече. Светозар, Господи, ето тук стои брата на Светозар. И ние се молим и това момче Светозар, където е сега да го намериш, да го
мамреш, ако е с лоши приятели, да промениш духа му, душата му, понеже вярваме, писано е, че ти променяш сърца и вътрешността. И затова те молим, промени сърцето от нас, Светозар. Амин. Отстрани от него всички фалшиви приятели. Амин. Не случайно сега, като пътувахме, брат Георги сподели, че всичките тия неща, които са му харесвали, след като е повярвал изведнъж, си го освободи и вече не го интересуват. Така е, Светозар, тия неща, които го привличат и го теглят в света, за да го погубят, направи да се погнуси от тях и да не го интересуват. Промени Светозар и направи го твоя чар. Амин, мъж го, Господи. Амин. Един байрак. Оля. Байрак е това пирати. А, има ли такива дрехи? Череп и кости. Честно. Не знам, има някакви знамена на Левски, обаче. Кое? Да? Знамена на Левски има някакви, обаче не знам дали има череп. Ама, това е футболни отбор. Да. Не отбора му. Да. Не знам дали има череп. Ама, погледи за череп и кости, погледи за петолъчки. Ако има петолъчки череп на кости, очисти. Кажи му да се очисти, защото му носат проклети. Фактически се кладе на... И една, брат, една като лампа, ама лампата е абсолютно черна. Черна лампа и вътре светлина и пътхоща, но лампата е черна. Нищо, има някаква светлина в тези. Но той си знае, че вървидето ми трябва. Айде да завършим точена. Отче, святи и праведни, желаеме всички да ти се помоли в молитвата, с която Твоя Син е научил да се молиш и като се молиш да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш на същи, дай му нам днес и прости дългове на наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. За църквата му на това място. Амин. В София и в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Чувате тържествена музика.